Без изненади Бойко Борисов ще поеме поста министър председател за трети път. Неговите вице ще бъдат Томислав Дончев и Екатерина Захариева от ГЕРБ, а от патриотите заместник-председателски постове получават Валери Симеонов и Красимир Каракачанов. Другите двама вице са Томислав Дончев и Екатерина Захариева. За втори път финансов министр ще бъде Владислав Горанов. Изненадата е Валентин Радев, който става министр на вътрешните работи. В предишния парламент той беше заместник-председател на на комисията по отбрана. Друга неочаквана номинация е тази на Николай Нанков, който поема регионалното министерство. До сега той беше заместник на Лиляна Павлова. Павлова, която дълго време беше сочена като един от най-успешните министри на Борисов, се разделя с този пост – компенсирана е като министр, който ще отговаря за председателството на съвета на Европейския съюз. Така на практика Павлова ще стане министр за трети път. Освен вице Красимир Каракчанов ще поеме военното министерство. Имато му се спрягаше за поста от самото начало на преговорите. До сегашният правосъден министр Екатерина Захариева ще бъде първи дипломат на България, поемайки Министерството на външните работи. Тя е и вице-премьер. Най-наследник в правосъдното ведомство става бившият шеф на парламента и неуспял кандидат за президент Цецка Цачева. Бившият главен секретар на Министерството на образованието Красимир Вълчев става титуляр. Министр на здравеопазването ще бъде началникът на военно-медицинската академия Николай Петров. Министерството на културата поема Боил Банов, който беше заместник на Вежди Рашидов. Самият Рашидов бе спряган до последно за сигурен трети мандат. Бившият седесар Нено Димов ще седне в стола на Ивелина Василева, която беше министър на околната среда и водите в предишния кабинет на Борисов. И още един министр от квотата на Обединените патриоти. Емил Кара Николов поема Министерството на економиката. В Замеделското министерство също има Рукада. Десислава Танева е бременна с близнаци и на нейния стол сяда Румен Порожанов. Той оглавяваше фонд за меделие и беше уволнен от служебния замеделски министр. И в това правителство Ивайло Московски остава министр на транспорта, информационните технологии и съобщенията. За него това ще бъде трети мандат. Постовете си от втория мандат на ГЕРБ запазват Теменушка Петкова, която отново влиза в Енергийното министерство, Николина Ангелкова в Министерството на туризма и Красен Кралев като министър на младеща и спорта.